С този пример ще покажа как чрез Visual Basic 6.0 може да се прихванат пълните имена на всички стартирани процеси, т.е. на всички екзета, да се визуализират и още нещо, да забраним повторно стартиране на дадена програма. За целта съм приготвил едно примерче, в което има една формичка с един бутон старт и един лист бокс. При натискане на бутона старт ми се изписват в лист бокса ми, се зареждат всички стартирани в момента процеси. Ето го най-долния процес, това е самата програмка, която току-що стартирах в момента. Сега да проверим действително ли действа забрана за повторно стартиране на тази програмка. За целта ще направя опит, както е стартирана, да я стартирам втори път. Излиза съобщение, отказано повторно стартиране, програмата с име всички процеси вече е отворена. Окей, не ми разреши да отворя втори път програмата. Сега, да разгледаме сорса. Какво представлява сорса? Значи имаме една форма с едно бутонче. На формата съм сложил картинка, за да изглежда малко по-атрактивно. На бутончето също картинка, за да изглежда по-атрактивно. Един лист бокс и един модул. Модула се казва така, кръстен get full name процес. Взел съм го от интернет. Няма да влизам да го разглеждаме задълбочено, защото той е доста сложен от гледна точка на това да се прихванат всички процеси в зависимост от операционната система. За целта е необходимо да знаете, че трябва да го прикачите само към вашия проект и да знаете, че всичките процеси при стартиране на публичната процедура ще бъдат заредени в ето този масив. Този масив ще зареди всичките имена на процесите, при това пълните имена. Къде се извършва самото зареждане? Ето и публичната процедура Get Full Name All Process. Тук има различни случаи за 9.8, за 9.5, за Windows NT и други версии по-нагоре. Но в крайна сметка самото зареждане на пълните имена на процесите се извършва ето тук. С горния ред преоразмеряваме масива при всеки процес открит, а с долния ред зареждаме имената на процесите. Както казах, това не е толкова важно. Важно е да знаете, че има такъв модул, че може да го прикачите, и сега по-важно е да знаете как да го използвате. Кликам върху формата два пъти и да видим какво е написано. Ето това е по-същественото. А именно, при въвеждане на формата задействаме процедурата, публичната процедура за прихващане и въвеждане на всички стартирани процеси в масива масив процеси. Той масив е деклариран като публичен в модула, така че може да се използва навсякъде. След което, за да забраним повторно отваряне на нашата програмка, какво правим? Чрез един цикъл for обхождаме елементите в масиви, в този масив, започвайки от най-малкия елемент до най-големия елемент в масива и претърсваме всеки един от тези елементи, дали в пълното име се съдържа, ето я функцията InString, която започва от първия символ практически на дадения процес, който в момента се обработва. Това е името на съответния процес, а това е името на нашето екзе. Така че тази функция претърсва в дадения в момента, примерно първи процес, намира ли се нашето име. Ако не се намира, то това ще стане равно на 0 и той ще прескочи на следващия процес. Но ако в пълното име на дадения процес се съдържа
името на нашия процес, на нашата програма, защото application.exename, това е името на самото .exe. Добавям за .exe, да е сигурно, че е .exe. И ако се съдържа, то тогава брояча, който съм го сложил тук, съм си измислил една променлива, става равен на себе си плюс единица. Тоест увеличаваме брояча с единица. Той е бил 0, изведнъж става 1. Продължава да претърсва за следващите процеси и тук отдолу проверява дали брояча е равен на 2. Ако брояча е равен на 2, това означава, че в момента нашата програма, която я задействаме, тя се явява втора по ред програма и втори път стартиран процес със същото име, и за това този if ще направи следното. Той ще изведе формата, т.е. ще затвори програмата, която се опитваме втори път да стартираме, и ще даде това съобщение, че програмата с име chr34, това е кавичка, нашето име на нашето .exe вече е отворена. Тоест, вадим съобщение. Това е цялата философия, това е същественото. Нали? Може да се слага във всяко едно .exe, което изработвате, за да е сигурно, че няма да се отваря по два пъти, по три пъти, още повече, когато има .exe-та, които контролират натискане на бутони, таймери и така нататък, се отворят по няколко пъти, може да стане сериозна буза. А долното нещо е просто как може да, при кликане върху бутона старт, как може да визуализираме всички процеси в един лист бокс. Първо го почистваме този лист бокс, за да може 5 пъти да натискаме бутончето, 5 пъти да даде актуална информация. След което го зареждаме този лист бокс, ето го къде го зареждаме, като обхождаме масива на процесите от най-малкия до най-големия елемент и добавяме всеки един процес в лист 1. Лист 1 add item добавя практически ето това нещо. Когато и е 1, ще бъде първи процес, и стане 2 втори процес и така нататък. Край на записа.